Хора, аз съм Дамастер БГ и днес ще започне един нов сървайвал. Така. Ето. Само така е намерената сами да... Какво да живе в мина? За начало, първо да насъбера малко дърво. Така. Един крафтинг тип. Още за келка. Направо го взем със себе си. Айрон! Още на първите минути. Буквално на първите минути от епизод. Какво намираме? Айрон! О, добре. Сега ще направим една каменна кирка. Ще оставя крафтинг тейбъл от тук. Ще направим една каменна кирка. О, добре бе, добре. Много добър сервер. Така. Ще имаме крафтинг тейбъл. И продължаваме надолу. Кол! Добре, кой е полезен малко. Там нали за факли. Така, давай. Копай. Ниска мина. Стигна до Педро. Не. Така почваме копай настрани. Трябва да намерим диамантите по този начин. Така. Ти копаме там.
Превръщам се при крафтинг тейбъла. Правя една каменна кирка. Така. За сега сме намерили шаманче, надяваме се, надявам да мога да намерим. Само ви кажам, някъде към 7, 7 и половина, може и по-рано, ще правя ревю на моите нови слушалки, ако пристигнат. То те са пръчни, вече ги чакам от една седмица, понеже те са такива геймърски. И поръчах от Америка. Просто като четах да четах много добре отзиви, ще си ги поръчам. Така. Не, грабе. О, дори. Няма ли нищо? Ей, гече неповеродната мина, неповеродна, неповеродна мина. Ах, добре. Редстоун. А, сред направя ерен кирка. Сичи са. Перчето се сечих. Трябва ми една печка, която вече крафтнем. Ще я смятам да я сложа до крафтинг тейбъла. Така. Сега мога съм айран да се пече. Ще ми спека с дейлоги. Така. И... сега смятам да спора клипа и ще се върна да айрана вече изпечам. И... и здравейте хора отново, ето, вече айраната изпечен, прибирам се това, идвам тук и правя една къде, каменна кирка и правя с моя щастие един шлем. А, да, само ви кажа. Купах, намерих още две ера, но също намерих и 4 редстоун. Така, тук ли беше редстоун? Да. Така, чупи камъка и вземе редстоуна. Още редстоун. Вече имам 34 редстоуна. Все пак това е първият епизод на Майнкрафт. Този на сервера, който почвам. Казва се, че... трябваше до сега съм намерил диаманти. Странно. Нищо.
A gente só pode entrar na parede em chest. Не остана всичко така, ама който съм взел град, кера, че просто чи. Имам 3 стака и 12 камък. Остана всичко да пръс. Пръчките, дървото, редстоуна, кола, а не кола, ще му трябва едно. Да изпека този айран, който ви казах, че намерих тук. Така, се мислих, че трябва да съм намерил диаманти, но не съм. Я видим колко ще ме дам. Аха, не съм си. Аха, добре. Добре хора, мисля това да е всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, моля, абонирайте се за мен.